Кучтувка за! Моля ви се, по-културно се изразявайте. Спрете и почнете отново. Защото не мога да се режат. Другари, Янко високохолното. Това че не Господине, стига просто стига, господине, моля ви се. Това ми е магиосическа Така. ракета. Това че не от нашата махала не го познаваме то. Моля ви се, след малко излъчваме новините. Тук спора е за рибената чорба. Да. Значи, има рибена чорба. И рибена чорба. И рибена чорба. Едната е постна, Да, другата е едната е по-мазна. рибена чорба, другото пък е рибена чорба, обаче На троли е постна. е друга рибена чорба. Тролената чорба е Постна. рибена чорба. Постна. А коя не е? Сега. Какви риби съдържаше тя? А вие, другари, моля ви се, Ние нас не оставете. не се опитате да ни вкарвате интриги. Аз и интриги. Аз и интриги. Кога е било това? Моля ви, Мага и интриги. Моля Мага ви. и интриги. Никога не е било такова нещо. Мага и интриги. Ачо, дай камерата. Това не е Дай възможно. камерата. Как? Маги, кажи. Ачо, Жик так. аз съм главният Аз кореспондент. сега. Добре. Моля ви се, Дете господа. Дете са яли Тролска чорба. Тролска чорба. на Тролина чорбата изяде две купи. Ама колко изяде твърдишкия? Генерала изяде две. Твърдишкия колко? Ево тъпета изяде две и Твърдишкия изяде Три. две и иска трета. И иска трета, но нема. Познайте напротив. Ма Познайте ама на Тролина А Турилина яде ли? чорбата яде момиче. Обаче Добре чорбата да от си оклей. Аз От оклей. не съм изсветил, но момичето Оклея кост има ли? яло. Оклея кост има ли? Има. Янко, Сега, моля ви се, оклея- господа, в момента... Тоя, дето... Той е интригар. Да си дойдем на да. Чака да Това е... Господа, моля ви се, господин Вичев сега в момента има Това е думата. интригант, защото Така, той не участва в Чорба не изборите. яди. Той не участва в изборите. Отиди си, яди чорба и не може да има претенции. Той- И Ял чорба, бе. той, защото са мъчи да си Момент, да принесе попитам. пачките, защото беше Имаш ли съдия, сом в чорбата? Няма, Сом в няма. чорбата имаш ли? Любо е безпристрастен. Болева кура. Любо е безпристрастен. Аз кажи. не знам да е имал сом в Да, чорбата. болева кура. Мацак, ти как мислиш? Аз не съм интригант. Извинявайте. Не искам да интриганствам, но сом в чорбата. Ама не знам сом да пълна в чорбата, бе, бе, сома. На троля чорбата ли бе? На троли в чорбата. Имало е бе. Имало е, ма не е бил мазен. Според мен, оператора. Трапезе, Троли. ню-ню. Тия интриганти не ги слушай. Аз не участвам. Те сте двамата. Аз мен не ма снимай. Бай, момент да кажа аз. Ако един сом не е мазен, значи е ню-ню. Ню-ню, нали се сещаш? Ню-ню. Ню-ню. Това е дълга сънчевка. Нещо такова. Yes. Това е дълга На мен ще ми слънчевка. ги разправяш. Тъй. Затова не е мазна чорбата. Ачка, Руснаци ти казват чутъчка. тия са големи кури. Тя първи. Приключихме репортажа. Не сме. На Тролина чорбата е Продължавай. номер 1. Не дей да спираш. От постна рибичка. Ела малко. Това е постна рибичка. Любо, какво беше ситно пасирано ли? Ебах ти камерата, Той забравих. не се вижда нищо, брат. ще се чува. Как ще се чува сега? Да, бе, забравя. Има си рецепти, има. Как Казвам. Не, вие се притеснявате, господине. То го фана, Сега станиш на много, стрес. много. Да. Ама ще се сети и тогава ще направим втора серия. Ама... Не, Аз съм профи. беше за какво. Винаги осветявам Янко за околното, за да се види. Трябваше да има. Трябваше да има и такъв Тролина оператор. бих бе. издоил кралата, само и само Господин да имам Вичев. мляко. Дай сега. Къде има снима? Уне, Имаме човек, оператор. майко. И да се хубаво. Той репортажа си е репортаж на тъмно, опа. Не мога да му... Аз си без... Аз съм Това кьоров. ги освети Вече на оператор. 50 години. То клип никъде не се кача, абсолютна забрана авторски Да права. се види на какво прилича. Любо, пия Дай кола. на мен. Снимай, пие количка. Количка пие, никой да няма такова. Количка. Количка. Да.
Че да обичам. Ай, какво ли ще Аз бъде съм на... Моето... Така, аз ви моля за Ясно, повече да. толерантност, А, господа, моето така в пиене изказванията, Толерантност нали? ми въпросът е... Сега, дайте Не можем да преди решим за бъдат кой ще кампания. гласуваме. Тук Господин Вичев. За троли има две чурби. или за Едната е генералите? на Калин, Не, едната е за на... тролик Аз. ще гласуваме сега друг път. Аз Аз сега... да гласувам на Калинда. Чорбата беше люта. Троли го е ми в газа. Тролина е важната. Тя прави чурбата. Ние тя не прави познавам, троли. аз познавам троли. Аз не гласувам за троли. Аз Добре. гласувам за тролина заради чурбата. Този материал трябва да има изрезки. Чурба! Хубаво виж, хубаво виж. Ей, това го издриши. Не. Ние сме Да не безпристрастни. си посмял, Нещо да защо ще режеш. предадем после. Тук трябва да режеш. После ще предадем, Кое да не съм че посмял? си предател. И като си предател и Аз И искам така. да си И сипя на няма- гомното. няма да делиш хората. От на другото приятели. алкохол. Биричка. Той от него. И на такива някакви. Да ги снимаш. Да, и някакви да ги снимаш. Да, и Батрумен ще снимем сега. Тук той излезе Аз извън съм кадър, така малко се смущава. Малко се смущава. Изобщо не пие вода, само от язовира. Това е вода, уважаеми зрители, не е джи. Ачка, зава ти. Сега, Ачка. Като осветя. Просто като осветя. Как да завърти Любо? Ще моля ви се, ще кажете. Ама Кроки, Много хубаво завъртя аз камерата. се я върти. Кроки, Освети ме. дявол осветява ли тъй? Много хубаво завъртя камерата. И го виж го осветя. Обаче, пич, не може Не може. по този начин да постъпиш. От този филм Ние честно спрямо тролина. държа, ама много държа. Блъкните малко. 30%, понеже аз не мога да си говоря тук празни приказки. Не, празни приказки, никой не говори на тая маса. Значи, Кроки не е на разпит за гасифенера. около Да 5 и гасифенера. 50 евроцента искам да ми се платят. Това За реклама на чорбата. това е извън Това е за филма. реклама на чорбата. Това е извън Няма, филма, няма. да така. А, Чорбата- чорбата си е чорба. Чорбата си струва 5000 евро. Уважаеми зрители, това е нецензуриран материал. Аз смятам, че Калина Ще не е направим блокиран. всичко възможно така да Аз придобиете така, представа аз за така. истината в тази Ачка, ситуация. операторе, ще ебем оператора. Това мога да го пусна. Не Приказката може, потегна Как не се лошо. радваш? Приказката Как се потегна не радваш, лошо. нали? Приказката не не лошо. може да се възползвате. Не може, аз съм против да се възползвате от нашото тук Бати да спихари. Любо, не ме бутай, знаеш какво ще пияско имеш? време. Главният От архитект на нашото Тополовград. пияско време. Това заснехте ли го? Не Главният може архитект от на нашото Тополовград ще пияско. бъде Иван от Вичев. Аз не Защо? съм. Защото е. Аз А И пък те не той, са, а ама той не- иска. И аз аз си познавам това горския, по-жеско, бе. беше ми колега. Кой? Ми изгониха го от нас за фалшива диплома. Горския на Тополовград. Снимай, Чай, снимай. сега ще кажа как се казва. Защо трябва да проверим? Знам го, знам. сега много държи Изкарал диплома от да не Русия. ни крадете от рекламното време. Тук не сме предизборна кампания. Горския може да Айде, говори. Липа 20 Тук минути. е спора 8. две чурби. И едната чурба е Сега, много. понеже искам така да ви приканя по-експедиционно, защото времето не стича, Да. коя от двете чорби така е Момент. по-добра? Това е на Калин чорбата. Ти да виждаш тук нещо. Не е изядено. Мисля, че това е достатъчно добре. И е сомска чорба. Чорба По- от Сом, уважаеми зрители. Значи по-добра от сомската чорба има ли? Правилна е преценката. Защо? Как ще се равнявам на Калин цялата- чорбата? Така, и на по Турбина 10 секунди Като на, никой на участник. По от 10 нас- секунди на участник. Да, Да, заповядайте, Изказвам се. господине. като никой от нас не е ял от двете. За да Как направи... така никой от Може ли да ви Господин кажа? Вичев, господин Кроки е Вичев. ял. А, Двете? само кроки, да. Аз Обаче сега той е става президент. Взяла две коли. Стар ковар ни е А другаря така се беше напил. Избига. И избяга. Безалкохолно. Другаря съдя, не беше за състезанието. Пи много безалкохолно и му стана лошо. Изпи Лошо му 18 стана. лимонади. Как се? Моля Любо, ви се, Любо, 18 как беше? лимонади. Яко лимонадката. Да, А, ли? 18 лимонади. Абе, ти като се напиш, Така. много лъжеш. бе. Вашите 10 секунди Аз, изтекаха. аз, Янко, аз, писи до Имам ти чорбите, аз мам вафли с кола. Така,
Вие, господин Якович. Не можем да кажем нищо, защото аз турбини едем и пием вода само от язовира. Да, друго не имам какво да кажа по въпроса. Моля ви се, моля Ето ви сега се. тук Само казвам последни две думи. Разберете, ние тук не правим холивудска продукция. Не може и тук да ми говорите глупости. Така е! Аз определено Повече. отричам. последни 10 секунди за стария магиосник. Магиосник, мисля, че тук се говорят определено само глупости, но Кроки е пристрастен и е фен на тролина, което значи, че мнението му не е миродавно. Аз смятам, че Добре, човек, аз... тая рибена чорба е най-добрата, И аз сметна. понеже е сомска, а на тролина е Ти си от курва, Слънчевки. понеже на това приятел на Калин, затова държи за него. Да, не? Калин ми е приятел, държа на него, да, така е. Ачка, мога да направиш Така е. в колко часа се развива това Интрига, събитие. интрига. И последна реплика, последна. Искам, да, ами. Това няма го качаш никъде. Уважаеми зрители, за вашето добро настроение, Старото Пайки, директен репортаж от язовир. Тън, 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 тън.